Здравейте хора, аз съм Fairplace и днеска току-що създадох един нов свят. Също така създавам една нова поредичка. Да почваме. Току-що се спална, дори една крачка не съм направил. Да съберем, първата ни задача е да съберем малко дърво. Стъмнява ли са? Не. Така. Не знам как ще се казва поредицата. Аз смених името, смених си профилната снимка, тапета отзаре, аз при бях GamerBG 126. Сега съм Fairplace. Нищо загледах. Ще направим крафтинг тейбъл. Меч. Так. Страшна музика. Една брадичка. Сече малко по-бързо. И интрото си промених. Вие най-вероятно ще сте го видяли. Защото все пак аз трябва да съм обработил клипчето. Или ако не гледате клипчето, значи има някакъв проблем. Това е най-скучната част. Какви ачивменти взехме? Achievements. Сега трябва да се направим кирка, ще направим камена кирка, ще направим печка. Тук трябва да би скелет. И там някакъв моб да бием крава вземем. Да. Те добре. Случайно да виждам крав. Не знам. Какви го. Ако клипът ви е харесал, дайте пръщи нагоре. Чай, на какво съм? Добре. Сега направим кирка, вземем ачивмента. Добре. Ще изкопаем музико. Ето тук. Не всички. Защото ме мързи. Пък и кол с дървена кирка ужасно се копае. Че си изкопая малко камък. Три за кирката. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тези за печката. Охо, овци. Просто трябва да ги убием за легло, защото не искам да ми се да спусне.
уроди около мен. Омага е. Те, първата овца ще е тази. И ми даде месте. Охо, да, две ми даде даже. Как ми се струва, че имаше... ето е. Една овца. Да се върнем да си доизкопаем кола. Клипчетата не знам колко ще са дълги. Да, ще ми трябва печката. Се изпечат. И да си направим една кирка. Си имам още един ачивмент. И един така си кай мой приятел и почитател, дето ми гледа клиповете. Миро, та едно клипче ще направя за вас. Смисъл и за публиката, не е задължително само той. Малко се забавляват, защото много отдавна не бях качвал клип. Едно говещо. Меч. Так. Да се доизкопае този кол. Мисля да се умитам. Ще ходим. Случайно виждате крава. Да свършим моя ачивмент. Знам дали тук си направя къща. Я знам. Мисля в ето и хълмче и сега се върна само да видя там дали има край. Не. Добре, тук си направим една къщичка. Направим леглото, не е готово. Ще правя. Трябва да работя дъски. Да. Къде да е къщата? Тук. Тук ще е. Не. Да, тук. Аз няма се задържам тук много. Първата нощ горе-долу. Ще направим една врата. Добре, 3 врати. Така. Разширим малко тая дупка.
с нашата овча. Правим малък чест. Вот. Вот. Що е като подарък? Добре, не знам още. За малко ще спра. Добре, върнах се. Що ще направя? Так, ще купим яйцата, видим. Дали ще ми се падне кокошка. Не. Тъй не разбрах за какво тези чистовете са променени. Бъркаше. Може би коледна версия? Не знам. Не знам. Въобще не знам. Опа, става нощ. Добре, ще изчакам да свършим ония ачивмент. Като става нощ, аз малко ще покопам. Тука. Около къщата. Мисля, че така е добре. Да свършим ачивмента. Готово. Свършихме ачивмента и да ходим да лягаме. Епизодите не искам да ги правя много дълги. Да, мисля това да е за епизода. Аз съм Fairblaze. Това беше моят епизод на Survival ми. Да, ако ви хареса, дайте палче нагоре, коментирайте, харесайте ми профила и чао!